Доналд Тръмп напусна Белия дом без да дочака клетвата на наследника си Джо Байден. Желая на новата администрация голям късмет и големи успехи. Мисля, че ще имат големи успехи. Кабинетът гласува доклад за възможен седми реактор в АЕЦ Козлодуй. Слага ли се край на проекта Белене? Виторио Александров, който през 2018 уби приятелката и детето си, получи 20 години затвор. Здравейте! Вие сте с новините в 18. Светът днес гледа Вашингтон. След броени минути Джо Байден ще положи клетва и официално ще стане 46-тият президент на Съединените американски щати. Големият ден на демократа обаче е белязан от безпрецедентни мерки за сигурност, стриктни правила срещу заразата и церемония, която, както всички наблюдатели вече казаха, церемония като никоя друга. Един от най-противоречивите стопани на Белия дом вече е в историята. Доналд Тръмп напусна Вашингтон и няма да посрещне своя наследник. В американската столица са специалните ни пратеници Цветелина Йорданова и Владимир Богдански, които само след малко ще включим на живо, за да ни разкажат каква е атмосферата. А междувременно БНТ ви прави съпричастни с цялата церемония. През цялото време на новинарската ни емисия ще имате възможност да наблюдавате кадри на живо от Вашингтон, от Капитолия. Мястото, където цял свят днес наблюдава с интерес. До момента, за да присъстват на церемонията, пристигнаха президентите Барак Обама, Буш, Бил Клинтон, заедно с съпругите си. Очакваме към тях да се присъедини и вице-президентът Майк Пенс и съпругата му Каран. Цвети Йорданова вече е на нашата линия. Цвети, здравей! Каква е атмосферата, вечер, Цвети? Каква е атмосферата край теб? Тук в National Mall пред западната фасада на Капитолия атмосферата определено е твърде различна от всички предишни церемонии по встъпването в длъжност на американски президенти, които сме виждали. Няма го пъстрото множество от хора, които приветстват своя нов лидер. Вместо това обаче има едно изключително красиво и впечатляващо поле от знамена. Тези знамена са близо 200 000. Те символизират отсъстващите американци, които не можаха да дойдат днес тук за този, така да се каже, свещен за американската демокрация ден, в който новия президент встъпва в длъжност. Те бяха призовани да не идват и заради мерките срещу разпространението на COVID-19, и заради мерките за сигурност, които са изключителни, уверявам ви. Централната част на Вашингтон е превърната в крепост, градът е абсолютно отцепен. Няма никакво движение на хора, освен на медии и на силите за сигурност. А иначе денят все пак е тържествен, макар че церемонията е различна по дух, макар че тя е различна и по мащаб, но вече, както виждат и нашите зрители, гостите заемат местата си на трибуната. Ще се появят съвсем скоро доведените деца на Камала Харис, тя и нейния съпруг. Освен това, Джо Байден и съпругата му Джил, заедно с дъщеря си и техния син Хантер. След това най-напред ще положи клетва вице-президентката, както е по традиция. Ще има музикално изпълнение. Леди Гага ще внесе малко светски елемент в церемонията с изпълнението на химна. И след това ще се закълне и президента Джо Байден. Всички очакват да чуят неговите първи думи. Тук времето е доста мразовито. Очаква се речта му да е сравнително кратко, около 20 минути. А какви са очакванията от него? Нека да чуем коментара на журналиста Дейвид Байлер от Washington Post. Очаквам днес президентът Байден да говори за единство, за изцеление, за затварянето на главата от американската история, написана през последните 4 години. Ще очертая част от своя дневен ред, като възстановяването от пандемията от коронавирус по отношение на здравето и икономиката. Когато Джо Байден се бореше за президент, всичко, което казваше, беше да се върнем към времената на Барак Обама. Платформата му беше изградена на това. Ще продължа това, което той остави, ще заложа на същите хора. Във външната политика той ще се опита да преобърне част от направеното от Тръмп и да възстанови стратегията на Обама.
Цвети, междувременно нашите зрители успяха да видят и как вице-президентът Майк Пенс и съпругата му Каран заемат местата си по време на мандата на Пенс. Той остана лоялен на Доналд Тръмп, но наблюдателите коментират все пак поведението му през последните дни. Отказа да се подаде на натиска на Тръмп и да блокира процедурата по потвърждаването на победата на Джо Байден. Посети военна база, за да поздрави състава и поздрави и военните от Националната гвардия, които се включиха в охраната на Капитолия. След едно безпрецедентно нахлуване, което света видя с изумление, разговаря и с наследника си Камала Харис. Какво още можем да добавим? Нашите зрители, само да кажа още нещо, Цвети, виждат и как Доналд Тръмп пристига във Флорида. Точно така, ние видяхме неговия хеликоптер, с който той преди около 2 часа излетя от Белия дом. Това беше начинът, който досегашният президент избра, за да се сбогува. Той не остави обележка на своя наследник Джо Байден, както повелява традицията. Той не му се е обадил по телефона, всъщност двамата са разговаряли за последно през октомври, по време на кандидат-президентския дебат. Но въпреки всичко пожела успех на новата администрация. Така че това наистина с това ще бъде запомнена на тази церемония също с празния стол, така да се каже, на досегашния президент Доналд Тръмп. Това се случва за първи път от над 150 години насам. Също ще я запомним и с мерките за сигурност, с социалното дистанциране, с маските. Така че тази церемония със сигурност ще остане в историята. Очакваме сега речта на Джо Байден и неговата клетва, разбира се. И вече имаме едно неизвестно по-малко от какво би казал предшественикът на бъдещият президент на Съединените щати. Разбираме от теб, че няма да има такава бележка, която обикновено си разменят. Цвети, благодарим ти за това включване. Ще продължим, разбира се, да те търсим във всеки един момент, не само в емисията, но и в предаването, още до деня, което следва веднага след нас. Цветелина Йорданова, специалният ни пратеник във Вашингтона. Ние продължаваме с още штрихи по темата. Доналд Тръмп, както разбрахте, вече отпътува за имението си във Флорида. Преди това обаче помилва десетки души, сред тях негов важен бивш съветник. На прощалната церемония във военната база Андрюс той пожела успехи на новата администрация и обеща да се върне под някаква форма. Действащият президент Доналд Тръмп напусна Белия дом и се отправи към имението си в щата Флорида, без да дочака клетвата на наследника си Джо Байден. Той проведе прощална церемония във военно-въздушната база Андрюс край Вашингтон. Това бяха 4 изключителни години, каза Тръмп и намекна за евентуално завръщане. Винаги ще се боря за вас. Ще гледам и ще слушам. И ще ви кажа, че бъдещето на тази страна никога не е било по-добро. Желая на новата администрация голям късмет и големи успехи. Мисля, че ще имат големи успехи. Имат прекрасна основа да направят нещо голямо. Така Тръмп използва за последен път президентския самолет. Преди това помилва 73 души и смекчи наказанията на още 70. Сред помилваните е и бившият му съветник Стив Банън, обвинен в измама и злоупотреби със средства, събирани за строежа на стената по границата с Мексико. Президентски помилвания получиха и бившият кмет на Детройт, Куейн Килпатрик, който е в затвора за корупция, и бившият инженер от Google, Антони Левандовски, осъден за кражба на търговска информация. Новоизбраният президент Джо Байден присъства на църковна служба в Вашингтон часове преди клетвата, а преди това отдаде почет на 400 000 американски жертви на COVID-19 на церемония пред мемориала на Ейбрахам Линкълн. 400 светлини бяха запалени в памет на починалите от заразата. За да се излекуваме, трябва да помним. Понякога е трудно да си спомниш, но така се лекуваме. Важно е да направим това като нация. Затова днес сме тук, да си спомним за всички, които загубихме. След като встъпи в длъжност, Байден ще нареди да се спре строежа на стената по границата с Мексико и ще отмени излизането на Съединените щати от Световната здравна организация и Парижкото споразумение за климата. 4 турбулентни години, скандали и безброй съобщения в социалните мрежи съпътстваха мандата на Доналд Тръмп. Той стана единственият президент в американската история, подложен на 2 процедури по импийчмент. Тръмп безспорно ще остави своята дълбока следа, включително с решението си да бъде първият държавен глава, избрал да не присъства на церемонията по встъпване в длъжност на своя наследник. Но преди да проследим наживо как Джо Байден ще встъпи в длъжност, нека си припомним
динамичните месеци между изборите и днешното предаване на властта. Репортажът е на Джанан Дурал. From this day forward, it's going to be only America first. America first. 4 години, в които Съединените щати и светът бяха свидетели на най-необичайния мандат на американски президент. С размах на опитен бизнесмен и с поведение присъщо на реалити звезда. Доналд Тръмп влезе в политиката без никакъв опит, но беше убеден, че ще се задържи там още дълго. Но американците решиха друго. През ноември рекордните 100 милиона подадоха бюлетини по пощата. Започна дългото броене на гласове, а утрото на 4 ноември не даде отговор на въпроса кой ще бъде новия президент. Тръмп обаче имаше свой отговор. Ние наистина спечелихме изборите. Спечелихме ги! Вярваме, че тази вечер съм на път да спечелим изборите. Последваха 4 дни на неяснота. Всеки глас беше важен. От щаба на Тръмп поискаха повторно преброяване на места. Резултатът стана ясен. Джо Байдън е избран за президент. Обещавам да бъда президент, който се стреми не да разделя, а да обединява. Който не вижда червени и сини щати, а само Съединени щати. Но Доналд Тръмп не призна поражението си. Вместо това съведе съдебни дела, до едно отхвърлени от Темида. Отказа да поздрави своя наследник. Не започна процес по преход във властта. Отново и отново повтаряше своята истина. Аз съм президент на САЩ. На 6 януари събитията достигнаха точка на кипене. Скрит зад бронирани стъкла пред Белия дом, Тръмп призова своите привърженици да се отправят към Капитолия, където в този момент трябваше да бъде утвърдена победата на Джо Байдън. Никога няма да се предадем. Никога няма да отстъпим. Няма да стане. Грозни сцени, които никой не беше очаквал да види в сърцето на Вашингтон. 5 загинали, 10 арестувани. Това не е протест, а метеж. С закъснение, Тръмп склони да призове привържениците си към спокойствие. Откраднаха ни изборите. От мен, от вас, от страната ни. Това бяха едни манипулирани избори, но не бива да играем тяхната игра. Трябва да има мир. Приберете се у дома. Седмица преди края на мандата му, той стана първия президент, подложен на 2 процедури по импичмент. Обвинението – подстрекателство към метеж. Днес по безспорен начин показахме, че никой не е над закона, дори президентът на Съединените щати. Макар и да беше невъзможно да бъде отстранен от власт броени дни преди да напусне Белия дом, Тръмп ще понесе последствията си за ролята си в штурма на Капитолия. Вероятният изход – забрана да се кандидатира на ръководна длъжност. И край на кратката му политическа кариера. Покачването на напрежението и голямото очакване расте, защото преди малко бъдещият вице-президент Камала Хари, заедно с нейния съпруг, виждате в момента, вече на стълбите пред Капитолия. Наистина, във всяка една минута се приближаваме към голямата кулминация на днешното събитие и на церемонията, именно клетвата на бъдещите президенти, на вице-президент на Съединените щати. Очакваме, разбира се, след малко и появата на бъдещо първо семейство на Съединените щати. Как обаче Европа коментира днешната смяна на властта в Вашингтон? След 4 дълги години Европа има приятел в Белия дом. Това заяви председателят на Еврокомисията. Урсула фон дер Лайен изрази надежда, че новата администрация на Байдън ще се присъедини към усилията на 27-те в различни области, от борбата с COVID-19 до климатичните промени. А думата, която най-често се чува на Стария континент сега, е облекчение. Помолихме за много бърз коментар Даниел Митов, бивш външен министър. Здравейте, господин Митов. Здравейте. Ще оправдае ли обаче Байдън очакванията на Европа? Надяваме се да ги оправдае. Той има много предизвикателства пред себе си и неговата администрация. При всички положения те ще трябва първо да се справят с тежките разделения, издълбани в американското общество през последните 4 години. Ще трябва да възстановят авторитета на Съединените щати на външнополитическата сцена и да възстановят отношенията с съюзниците. Именно заради това виждаме тези въздишки на облекчение в европейския контекст.
ще трябва да се справят бързо с пандемията, с ясен план за вакцинация и много по-подредена инфраструктурно по-подреден отговор на пандемията. При всички положения, едно от първите предизвикателства ще бъде и нелегалната миграция, която в един момент ще се струпа върху главите на администрацията, ако те нямат план. Това може да ги разклати още в първите дни. И естествено, климатичните промени, предизвикателствата от тях, ще бъдат една от големите точки в дневния ред на новата администрация. Благодаря ви, господин Митов. След минути в предаването още от деня ще имате възможност да коментирате в детайли събитието. Благодаря ви. А в момента нашите зрители могат да видят господин Байдън, неговата съпруга. Тя е доктор по хуманитарни науки и ще бъде първа дама, която ще работи. Госпожа Байдън е преподавателка по английски и активистка в борбата за внимание към различните и равнопоставеността на половете. Усилено, например, подкрепя семействата на военни. И разбира се, очакваме с нетърпение и самият Джо Байдън след минути ще произнесе клетвата от 35 думи и официално ще стане 46-тият президент на Съединените щати. Виждаме и как се придвижват в момента към стълбите пред Капитолия, където ще се проведе кулминацията на церемонията. Джо Байдън на 78 години, той е най-възрастният държавен глава в американската история. Пътят му в политиката е дълъг, с 36 години в Сената и 2 мандата като вице-президент. Успява да влезе в овалния кабинет от третия път. Джо Байдън обеща да излекува нацията и увери, че най-добрите дни тепърва предстоят. Със сигурност го чакат и най-големите изпитания, но това е нещо, с което той е свикнал да се справя, поне така твърдят от обкръжението му, а светът тепърва ще разбере наистина и за твърдата му политика, и за курсът, и с очакване дали наистина ще се изпълнят очакванията и на европейските лидери, които преди малко коментирахме. Виждате кадри директно от Вашингтон пред Капитолия. Церемония по встъпване в длъжност на 46-тият държавен глава. Нека чуем малко атмосфера от Вашингтон. Fitzhugh Elder IV, the acting House Senate Sergeant-at-Arms, Tim Blodgett, and the acting Senate Sergeant-at-Arms, Jennifer Hemingway. Отново ще се върнем към Вашингтон, а сега българските теми от деня. До 10 години България може да има изградена нова ядрена мощност. Това стана ясно след като правителството днес гласува доклад за възможен 7-ми реактор в АЕЦ Козлодуй. Целта е да се използва оборудването от АЕЦ Белене. След като на 14 октомври миналата година кабинета даде зелена светлина, АЕЦ Козлодуй е водила разговори за нова ядрена мощност с 4 американски компании, включително Westinghouse. Както всеки голям проект и този не е лесен, това е едно 10% от брутния вътрешен продукт на страната, но при дисциплина, при добра организация, до 10 години ние можем наистина да пуснем един нов блок. Площадка номер 2 в АЕЦ Козлодуй е лицензирана от Агенцията за ядрено регулиране. От страна на Westinghouse е потвърдено и съответно заявено, че те ще подкрепят реализацията на 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй с наличното оборудване, което ние притежаваме от проекта АЕЦ Белене. Доклад на експерти одобрява строителството на 7-ми реактор с оборудване от Белене, като забавянето и непредвидените разходи ще са най-ниски именно при този вариант. Забавянето по проекта би било между година и две, според изпълнителния директор на АЕЦ Козлодуй, а непредвидените разходи 15%. След 7-ми реактор ще се върви и към строителството на 8-ми, обяви и премиера Борисов. Това са изключително важни инфраструктурни проекти, които гарантират и националната сигурност, енергийната сигурност, диверсификация.
освен това използват и платеното от държавата и данъкоплатците оборудване и в същото време мисля, че след седми ще отидем и на осми реактор. Не е ясно дали това решение би означавало край на проекта АЕЦ Белене. Правим ви съпричастни паралелно с събитията не само тук в България, но и отвъд океана. Преди секунди своето място на трибуната на Капитолия зае Джо Байден. Ще продължим да следим новините от там, но нека да продължим с дневния ред от България. Надигане на релсовия път е причина за спирането на метрото по третата линия между станциите Театрална и Хаджи Димитър. Това обясниха от столичния метрополитен. В участъка влаковете не се движат от вчера след обяд, а експертите не се наемат с крайен срок на ремонта. Тази сутрин част от софиянци, които ползват столичното метро, се чудеха дали ще им се наложи да променят обичайните си маршрути. Причината. От вчера следобед по третата линия на метрото не се движат влакове в участъка от станция Театрална до станция Хаджи Димитър. Метрото ли е? Да. Добро утро. Добро ден. На къде ще път? Към Красно село. А знаете ли в другата посока, че има проблем? Не. Да се връщам ли? За днес не знам, аз не го ползвам редовно, но по принцип няколко пъти, откакто е открито, стават наводнения и го затварят за известно време. Този път причината за затваряне на станция Хаджи Димитър, която беше открита преди 5 месеца, е надигане на релсовия път с повече от 5 мм. Все още се изясняват причините за това. В близост се намира Перловската река. Още по време на строителството тя провокира веднъж там строителството, но не можем да кажем. Най-вероятно от обилната вода при големите валежи в реката може да има допълнително напояване на почвата. Подпочвани води спряха за малко строителството на третата линия на метрото още през ноември 2019. Това доведе до поредното закъснение на пускането на новите станции. Но тогава маршрутът на строящата се линия не беше променен. Кога ще бъде отстранен сега появилия се проблем и какви точно са причините за него, ще стане ясно, след като релсите в участъка бъдат демонтирани. А утре се очаква и обяснението на проверяващите за аварията. За сега връзката между двете станции ще продължи да се извършва с автобуси, които тръгват от спирка Театър София. 20 години затвор за Виторио Александров. През есента на 2018 мъжът уби жената, с която живеел на семейни начала и едногодишната им дъщеря. Александров ще излежава наказанието си при първоначален строг режим. Убийството предизвика широк обществен отзвук, а присъдата днес възмути присъстващите в съдебната зала, които я определиха като крайно несправедлива. Колегата Иво Никодимов следи делото, но повече подробности ще може да видите в емисията в 20 часа. Време е за анализи, време е за предаването още от деня. Надя Обретенова е в очакване. Здравей, Надя! Здравей, Поли! Само след малко в още от деня ще покажем клетвата и първата официална реч на Джо Байден. Церемония, която е различна този път, както и ти отбеляза. Ти обаче отразява предаването на властта между Обама и Тръмп. С какво я запомни ти? С какво я запомни света? Освен със студа, който беше тогава в Вашингтон. Днешният 20 януари и онзи през 2017 имат общо и това е надеждата, с която се ражда всяко едно начало. Преди 4 години в Вашингтон надеждата дойде обаче за ръка с изненадата. Ако си спомняте, тогава светът чакаше да види как един пълен новак в политиката, милиардерът Доналд, ще се превърне в един от най-могъщите лидери на планетата, президентът Тръмп. Някои от събеседниците ми тогава бяха радостни, други гневни, но със сигурност никой не беше безразличен. Надяваха се, току-що заклелият се президент Тръмп, да изпълни обещанието си да сдобри Америка, да я направи отново велика. Днес бъдещият президент на Америка Джо Байден обещава да възстанови душата и гръбнака й. Бойкот на церемонията имаше и тогава. Сенатори, шоу-звезди, ако си спомняте, демонстративно не отидоха. Днес церемонията игнорира самият Тръмп. Точно срещу Белия дом, от въд езерото, е мемориалът на Томас Джеферсън, президентът, автор на Декларацията на независимостта. И преди 4 години, и днес, в Америка спорят за граждански права и свободи. И все пак, нека да кажем, времето във Вашингтон се променя. Остава само да предвидим как, но това ще го направите ти и събеседниците ти. Да, Поли, така е. След малко продължаваме да следим.
Ние, преди да се разделим, отправяме последен поглед в емисията към Вашингтон в очакване на кулминацията, президентската клетва. Ще има и молитва, която ще се произнесе от отец Лео О'Донован, близък приятел на семейство Байден. През 2015-та отецът е извършил погребението на сина на семейството, Бо Байден. Свещеник О'Донован е възпитаник на университета Джорджтаун, добре познат във Вашингтон. Екстравагантната Лейди Гага, която е сред ярките привърженици на Байден, ще изпее химна на Съединените щати. Останете с БНТ и специалното издание на Още от деня. Довиждане! 59th inaugural ceremony. I also want to thank the Joint Committee staff and our...